Здравейте хора, казвам се Юсеин Андонов и съм брокер на недвижими имоти и искам да ви представя един пентхаус, който се намира в сърцето на град Поморие. Пентхаус се състои от 3 спални с хол, плюс може да бъде направена една допълнителна стая в хола с складови помещения, с панорамни гледки на топ локация. Разпределението на пентхауса е направено от едно младо момиче, което е завършило архитектура в Виена и проектът е доста интересен.